Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на онлайн сървър. Ще играем на онлайн сървър. И не забравяйте, ако ви хареса това видео, ако ви е харесало, можете да се абонирате и да лайкате за Курасан. Нека влезем в версията на Forge, така. Нека влезем. Малко ще мине време, така че нека си говорим за някои неща в нашия канал. От доста време искам да ви кажа, че от когато почнах да качвам в този канал, искам да ви кажа, че ще качвам на всякакви игри, които не са платени. Тоест, мога да качвам на Sniper Elite, на Need for Speed Carbon или Most Wanted, Minecraft, както сега качвам най-много на нея. И още една-две игри, не ги помня. И Roblox, някой друга беше. Ще мога да качвам на тези игри, също така мога да направим парици с онлайн игри. Така че, нека влезем тук. Нека влезем в MinePeak. Това е сървъра, който аз ще ползвам за онлайн игри. Това е за T-Launcher, аз сега за T-Launcher. Нека играем на Skywars. Слаб съм на Skywars, Bedwars, всички тия неща. Така че това ще е само упражнение. Също така ми се чува музиката. Много се извинявам. Нещо ми стана. Защо не ми... Какво стана? Забавна връзка. Нека просто оправим. Мисля, че е готово. Нека пак влезем в MinePeak. Нещо не ми дава да влезе, защо не ми дава? Ето го заради. Нека пак влезем в Skywars. Добре, Skywars. Сега влезем тук. Ето тук е лобито. Има 19 от 20. Ето тук се вижда. А секундите се виждат ето тук. Или на екрана това се появят. Представям с човек в момента, двамата. Нека вземем всичко, което ни трябва. Така, нямаше нищо интересно. Ого. Тоже хубавата каска, това не ми трябва, това ми трябва. Това меч е най-добрия за сега. Още един 6. Кирка има хубава. Кирка. Тук е добре. Също така с кирката може да се майва диаманти, който вземеш от това, или всякакви роди, които може да си печеш и да си правиш бонус оръжие. В Skywars. Това защо? По-даде. Нека видим. Неговото беше по-хубаво.
Ала бакет во един треба. Ко прави, зашто не се хилваше човек? Јаже моето уче. Ето ти бе. Само да е малко храна на момчето. Ма јаже! Што се прави тоа? Скоро ще се ресортни, ајте мало този чест. 3, 2, 1... Холи! Това е много хубав чест. Краба не ми трябва в момента. Нека сложим това. Нека ни долния чест, или това го е взел. Ами не го е взел. Той е защита, нещо да защита. Поставя! Това е математен меч! Защо бе хора? Защо бе? Това трябва да ме защита, докато правя разни работи. Сега гледах с това много накрая умре. Добро място. Защо се винаги се пак някакви букви с победа да играе? Нямам пак каска. Пак играта ми е на български. Може да ми кажеш защо всеки път, като играя, ми е на български ред. Буквално влизам в играта и става на български. Защо така? Това ще остава такива хубави неща в чистовете, бе. Дали такива хубави неща в пособи? Лезер армора е много по-добър точен, често да кажа. Енчант и това. По-хубаво. И малко диаманти нека вземем с кирка, който нямаме. Стоун меч. Наша е много умрял. Не. Аз така не играя моето момче. Защо не убия демичка яйца? Не съм добър на Skywars. Извинявам се. Защо сме само петима в момента? Ето, почнаха да нанасят. 10 секунди, така. Аз мисля, че ето ще ми влезе в много. Това е касака, това е Дрид. Пак някакъв Алекс, не път то са Алекс ме влезе. Ого. Аре бе, човек! Откъде дойде тос? Откъде дойде? Някой ми каже, откъде дойде? Откъде? Ай, стяга ми се нещо. Чакай малко, че... Ако се е пребало, заради. Трябва винаги да е на Quake Pro. И писаме да има тия бокуци в чата. Добре,
само дошлиш ли людей? Искам да разбера. Нека си поставим тази хранетото. Има печка. И пак нямаме кирка, защо да толкова лоши неща в Skywars 4. Cookies. Малко храна ще взема. Някаква кирка. Ще куци, ама нямаме броня, приемам куда. Кирка накрая. Нищо нямат. Идем горе пълно. После ще играем на Bed Wars. Никой няма да стоя, ще му заставя нещо. Няма да рискам да умра по най-тъпия начин. О! Не ми трябва да кочвам. И се рестартна веднага. Моите вкусно. Да пробвам махам от тук. Схване. По-добре златен меч, да е такъв, нека се сложим от тук. За всеки случай да си имаме. Бухваме си. Чист плейт. Най-края броня. Добре. Една броня. Къде? Нищо друго май? Чай, те са... Какво има? Тази полшанка ще си вземем. Направо ще се сложа на място на тези яйца. Хубава храна. Тази е достатъчно хубава. Ето тук малко по-хубава. Какво? С какъв меч е това? Убима с 2 удара на меч. Този ли? Как имаш фул даймънд ти? Как този имаше фул даймънд? Много искам да разбера защо? Защо стана това? Анджелина 63545. Защо ми дава сент? И пак нямаме кирка. Нямаме меч. Нямаме и бол. Ами дава стрели. Това имаме. Да си взема нещата. Нямаме абсолютно нищо. Имаме само блокове. Аз нямам нищо! Докато не победим, аз няма да справя това, знаете. И 4 часа да стане, аз виж няма да справя. Докато не минава. Докато не съм на второ място, поне веднъж. Не съм чак такъв лош, видите.
Защо са само двама? Аз съм зла нечестна. Не знам. Бе, то път почна добре. Или това не е по-добре. Това. Хух! Ми сме много добре! Така, първо си да видим блоковете. Ние сме много добре, акшен. Нека планче. Представля нещо. Храна няма да си. Броня така не ми трябва. Хо-хо-хо-хо-хо. Кой си да се върнем? Доктор. Какъв е този нов баг, който има това? Yes, да. Това имам. 9 човека сме. 8. Шиш. Има... Охо. Ето затова му блъскал така гадно. Това. Дали ще се бори, ако ходим докато керим? Дали? Това е големия въпрос. Дали ще се бори? Що се че не? Пак ще пробваме. Там един, който е умрял. Има хелмет, има ле. И тези... Дали се пак имаме. Никъде не скрим точно мече, но това се скрим леко. Сложим това някакви... Няма нищо въобще. И това неща, които не трябват. Охо! Това е на по-добра храна. Шест човека сме, аз нищо не правя. Охо, котио. Друго? Вода. Нека сме пъти. Се включи. Защо сме Full Diamond с меч. Охо. Другите са страшно пукнати, не? Има някой тук. Yes! То меч на това, на новите ма. Букна се. Не бе, защо не го бие? Колко бяха останали? Аз не видях, само двама. С този левая да го би казаш. Не.
Така, няма брони. О, хубава кирка, човек, още от началото. Още една хубава кирка. И хубави блокове на нещо. Това пак не става обаче. Как той има хубава диамантена броня, аз нямам нищо, бе. Те игра си имам. Точно добре. Що за надърво? Нека с чем тук да чакам, майка. Трябвам блока все, така че. О! Али бе, човек. 7 човека имаше, 7 човека. Но ти не беше умрял. Дай да го спектействам матча. 10 секунди имаме. Това бяше хубаво. Ради. С Dark Sky. Добре, моето момче. Са ли еднакви? Еднакви са. Меч. Това е едно. Това е Sharpness. Някой не знам. Майде довърши моста, де. Аз по-добре с брадва да бия като става. Пак спамим, не? Не, строй. Нашето момче. Я сториш. Нека просто обикаляме този, няма да се скрием, не знам. Защото не искам да умирам толкова. Искам вече. Искам да победя. Гледайте, аз не мога да взема това. Не мога. Ето го, свърши него, нашето момче. Тук има един, който аз не искам да ми вижда. Убий го, бе! 5 човека имаше. Айде да се отбори. Как ще има 5 човека, бе? Ако искате още такива видеа, може да се абонирате за Курасан и да лайкнете за Курасан. Нека вземем ето чести там. Ай. О, толкова добре почваш. Ма не са добре, то път само тя мати. Да си чуете Iron. Нещо, което вече имам като... Абе! Уху! Има храна. Довече ми беше фул хънгър, видях ли го това? Аз как оцелях на това нещо? Аз бях на едно сърце и вие ме видяхте. Или аз драматизирам нещо, не съм бил на никакво пълно сърце.
Окей, тук имаше ли чест преди? Аз не помня. Тук може да се... Наша мама брат, нали? Наша мама брат. Добре, защото някой нападне в слот или нещо, са хилни по-бързо, не знам. 8 човека сме. Нека бриджаме. Фишинг род. Не, има някаква броничка, бе. Броня, ако имаш, ще аз съм благодарен. Където би се взел често май. Не, бе, трябва ми хубава броня, не често всеки има. Охо. Това е чата, това е, нали? Охо. Но това сям, бе. Исках броня, нали така. Има Swiftness. И да, рапирата никой не ми е трябвало, да срушим това. Храна си имаме. Напирка, Swiftness-а. Сега сме 6 човека. Не, двама сме! Аз съм много близко. Къде е той? Нека взема този чест нещо. Той тук не е. Ого! Magic Stick. Знам, ще нападна в тази дупка. Ще знае най-тъпият дет. Нека го изблъскаме това от малка. Той е там, аз го видя. Това ще ми хвърля и Yes! Има го записано, нали? За 27 минути станахме на първо място, гайс. Не забравяйте да се абонирате и да лайкате за Курасан. Чао от мен. До нови срещи.